Здравейте! Лято е! Намираме се в идеалния център на австрийската столица Виена, на Мария Терезиен плац, където са разположени двата внушителни музея, близнаци. Музеят на естествознанието от едната страна на парка и от другата срещуположна страна музеят на история на изкуството. И двата музея започват да функционират 1891 година, т.е. в края на 19 век. Построени са специално за целите да бъдат музей, а не за някакъв, например като дворец, който в последствие да се превърне в музей, както е, например, в случая с двореца Белведере. Отстрани е квадрантът на музеите, ограден с дълга кремаво-жълта сграда, в основата на която е Конти паркинг, подземен паркинг с около 930 паркоместа. Е страничният вход, където има асансьори, подходящ за вход за хора с увреждания. Това е златното съкровище на българските ханове, намерено на границата между Румъния и Унгария и подарено на Хабсбургите. По този начин съкровището, което е 22 каратово злато и тежи около 10 кг, е попаднало в музея на история на изкуството в Виена. Съдове, които показват